От доста време не съм правил видеа на игри в канала. Даже от стария канал мисля, че още съм правил видеа на игри. Така че здравейте. Това е ново видео, което не очаквах, че ще направя. Но да, днес ще играя монахинята, просто защото нямам други идеи за игри, а искам да направя някакво видео, понеже съм правил от много време. Така, искам да се извиня за звука, понеже оригиналният звук от видеото, нали, в началото тук сега само е спрян, защото не се чува на видеото и просто трябва в момента да го записвам наново. Но нататък в видеото ще чувате, нали, оригиналния си звук, който е. Не знам, на места може да е малко гаден, за което наистина съжалявам. Може би накрая също ще е гаден, но ще го оправя. И тъй, тук просто почвам сега. Интрото ще го оставя, защото може да има някой от вас, който да не го е гледал. Тук как назимат с кое накарат в училището. Но да, в принцип това не е оригиналният звук от видеото. Този звук, който чуете в момента, говоря, го записвам наново. Оригиналният звук ще го чуете след малко, когато почна да играе. И да, просто това иска да кажа. Да, не обръщате внимание на името. Просто сега съм играл от преди много време и не знам какво съм правил наистина. Тъй се. Аз почвам, тя монахинята мисля, че е някъде. Не знам къде. Ма не мисля, че е тук, за това, че просто си минавам спокойно. Тъй. Мисля да я мина с главната врата по нормалния начин, а пък вече с времето, ако се върна пак към играта, защото аз съм отключил всички парчета на маската с мод, разбираш, защото няма да се занимавам просто. Аз, като се опитам да я играя както трябва играта, почва да трябва някакви бъгове и просто никой добре, тя ма видя, сега ще дойде тук долу. Тук горе иска да кажа, сега ще дойде, аз ще падна после долу, за да може тя да е тук, аз да не съм тук. Трябва да извикам по някакъв начин, след тук събарям картини. Пък тя без това ме видя, не знам защо музиката спря и не идва. Аре бе, къде е? Ето е. О, аз даже съм сложил скин. Добре, тя не е изобщо бърза, тъй че не трябва изобщо да се притеснявам, че ще ме стигне или не ще ме направи, защото не е бърза. Това е лесно, така като не е бърза. Тъй, сега трябва да намеря една метла. Както виждате, парите горе, нали, в десния ъгъл на екрана са ми до край. Да, защото, както казах, играя с мод. Тъй сега, искам да извикам тука, за да може да заобиколя, но не знам тя от коя страна ще дойде. Да може да ми е по-спокойно, а заради това го правя това, защото добре, тя идва от теб. Сега влезоха. Тя... О, не. Излизай. Тя като влезне там е гадно, защото стаечката е малка. Сега трябва да изчакам да излезне. И затова там трябва да съм бърз. О, да, тя излезе. Там трябва да съм бърз, защото тя като влезне и аз после няма... О, не събурих картина. После няма как да излезна. Тя ще дойде. И тук като скачам на батута и като стигна да е там горе, тя може да ме види да се качи горе. Да, се ме видя. Не идвай, качи се горе, качи се горе. Горе се качи, да може да успокоим да си прави нещата. Така. Така, аз вече мога да си махна. Тя се отива горе. Тъй. Сега. Тука. Аз преди много пъти съм играл тази игра, много пъти съм минал, просто нямам друга идея. В смисъл, това е една от любимите игри, още от малък, не знам защо. И сега нямам друга идея, коя друга игра да играя. Ако имате някакви идеи, пишете долу в коментарите, за да може да пробвам някоя друга игра, която не съм играл до сега.
Защото ще е интересно, нали, нали, да, ще е интересно и хубаво да играе някоя друга игра, не само това, защото това е много стара игра. Най-вероятно всяка тя мина, може някой път да мина истинския край, там където е с маската. И след това може би чак ако получи апдейт, защото уж обещават някакви апдейти, ма не ги знам какви ще си. Тъй това, мога да го направя тъй да вървя по него. Сега, че да, мога да вървя. Ма не съм го такова до края, защото не се занимавам. Тъй сега, тя се качва горе, добре тя... Да, това се отвори. Къде е ключа? Бе, тя е горе някъде, не ме интересува. Тъй, и това е, минах играта. Видеото е кратко, в принцип първата версия, аз преди много обичах да играя първата версия, защото тя беше по-лесна. Не беше по-лесна, всъщност, т.е. трудна. Защото там монахинята бягаше навсякъде, нямаше по-големи. То имаше трудности, нали, различни там, лесно, нормално и така нататък, но нямаше разлика между трудностите и тя на всички бягаше. Тъй, че това е смисъл. Сега може да се опитам да мина. Ще мина другия край. Това ще го пропусна, защото вече ви го показах. Сега ще мина другия край, който е, нали, с такова. Чето има няколко. С бусчето там, къде трябва да изберам. Мисля него да мина, защото той е хубав този край и е лесен, нали, не е някакъв труден. Искам да мина играта по най-лесния начин в момента, защото аз, в принцип, не съм свикнал тази игра много да играя така на лесно, нормално. Аз съм свикнал да играя като не видим, тя да може да не ме види, да не ме гони някакви такива. И заради това... Тя е там много добре. И заради това просто не съм свикнал и ми е трудно, примерно, сега да играя на лесно. Нали, не е трудно, ма примерно това с бусчето, аз не съм го играл на лесна трудност и не знам. Добре, тя се махне. И не знам какво да правя, не знам просто какво да очаквам. Дали ще е лесно наистина, дали няма да е лесно. С това, че просто като ме хване, си губя дните, което изобщо не е добре, защото все пак, нали, не е добре. Сега извиках тук, защото се боги картина, да изчакам да дойде. Добре, ела. Вече ми трябваше. Слей сега. Така сега съм бърз, защото тя ще слезне се. Добре, кролбара го няма там. Пускам тук. Махам се тук. Цяло нагледа. Добре, много си гадна, защо идваш? Не се. Трябва да взема този кози крак или кролбар там, както му вика, който е ето тук. Аз му знам местата, където се спава и този път е ето тук, което е хубаво. Сега, да изчакам ли тук да дойде, защото там също е тясно местенце. По цяло училището, колкото е голямо, е хубаво това, че мапа е голям, толкова е гадно, защото има някакви тесни места, където не искам да обикалям с нея. И това не ми харесва. В смисъл, аз и това не съм играл играта на лесно, на нормално, на трудно, на екстремно, някакви такива трудности. Винаги съм играл на призрак, да може да съм невидим и тя да не ме вижда. Сега тук скачам на бътвата, тя искам да отида горе. Затова скачам, защото искам да ме види, че съм на високо, да отида тук на втория етаж, аз да може да... Не, добре, няма да стане. Тя ме изгуби. Знае, добре, не ме интересува смисъл да си върви там, да се прави някакви неща, музиката върви още, ама... Не, няма такова. Добре, както и да е сега. Тук катерун, дървена дъска. Сега тук като излезна, в момента няма смисъл да излезам, защото ония ключ, който ми трябва да отключа там онова шкафче с боята, не е в мен. Обаче мога да взема другите ключове и да се отворя на свърта там, където е до стълбите и да се взема от нея вместо тук от канализацията. Хем ще ме е по-лесно да въртя монахинята, примерно ако ме гони. Чай тая с бусчето не е идвала, моля. Как? Къде е? В смисъл, това тук по принцип трябва да е отворено и тя
да е дошла или... Нали да, тя като дойде си тръгва после, ама това не го затваря никога, в смисъл, като го... Оп, добре, тя като ме види, ще се изплаши, което не е добре. Аз не трябва е това. Добре, кози, той кози как издаде звук, сега трябва да се крия, защото у нас ще дойде и... Всъщност, не, аз няма да се крия. Ти ако искаш ме вижда и изобщо не ме интересува, ти нищо няма да ме кажеш. Сега другата като дойде, просто ще извикаме тук насам и тук няма къде да я въртя, всъщност това не е добра идея изобщо. Ама, да, не, ти не отивай там, ти ела тук. Ела тук. Тук ела. Ехо. Да, извикай я. Аре, бе, свири, бе. Свири, че той се качи. Аз вече не видях, да. Сега можеше, ако беше дошла по-рано, те можеше да я блъсне и да я преспи тук за няколко секунди, ама даже няколко минути не се чука. Айде, идвай. Виж, с този скин малко повече ме харесва, защото лицето е по-нормално. Тъй. Тук отзаде мога ли да минавам? Да. Сега откъде? Откъде ще дойдеш? Нима ти усва откъде искаш. Идвай. Само ме остави на мира, защото аз искам да мина играта, изобщо не се занимава с тебе. Аз съм, аз съм по-бърз от нея, тъй че това е добре, защото сега мога да се отида да се включа. Тя ще дойде утре. Няма да дойде утре, ама бавничка, е смисъл, не е някаква супер бърза тук. Всъщност, аз като се замисля, чакайте малко, аз мога да направя едно нещо. Мога да, понеже тук съм си купил всички работи в стаята, нали, с тия пари, които са в играта. Добре, не знам какъв е то превод. Кутия с черпаци. Това не са никакви черпаци, това са бомбички. Няма да правим манчета и ела тук сега. 90 секунди, супер! Супер, сега мога да намеря оня ключ на свойствие, оня ключ жълтия, който може би е тук. Браво. Така. Музиката защо върви? В смисъл, тя в момента спи за 90 секунди. Нали там я взриви бомбата, но това върви музиката, дето ма гони все още. Тъй се. Отключвам тук, взимам боята и чакаме у нас да дойде тук да седне. Тя не да легне, да седне, да спи, защото тя седне на този стол да спи. През това време аз ще изцапвам дрехите, ще се скрия в съндъка и... Ето чувам бръмчението на буса. Сега паркира сигурно. Мисля, че идва на около 3 или 4 минути, нещо такова, обаче не съм сигурен, може и на повече. Или зависи, има от какво да я знам. Ето я. Поставя един кош с дрехи в някакъв сансор, където ги праща на някакви деца да ги правят тъй втори. Трети. Сега затваря и сега отива да спи. Добре, излизай. Тя тъкне си наведе главата, на косна да гледам и сега. Изцъпвам ги тия дрехи. И сега вече може да се обикалям, защото не ми се стои само там в този шкаф на Врян. Всъщност, добра идея ли е да съм тук, защото тя може да ме види. Вече е късно дори да се върна, защото тя след малко ще стане. Искам или не искам, тя ще ме види. Така, ще пуснем там някакви сирени с това. Не ми се занимава. Ще да видя да не е някъде тук другата монахиня, защото ако е тук, няма да е изобщо добре. Ще ме издебне в гръб. Но не е тук. Чуя се там някакви дъски. Тъй, сега, ето е там. Ще зумна, нали, да я виждате, защото най-вероятно може и да не я виждате. Тя сега там се оправя дрехите. Трябва да занесе тия 3 коша, които бяха току-що в асансьора. След това трябва да вземе тия дрехи, където съм ги изцапал и лека по лека, защото те пак са такива сгънати на 3. И трите там, ето, носи един път и трите дрехи сега трябва да ги занесе. Тъй, първите дрехи, сега вторите трябва да занесе, вторите занесе и сега още веднъж. И трябва да отида да спи. През това време аз трябва да отида и да се скрия в ония съндък. Ето, носи 3 пъти. Сега, отивай да спиш. Отивай да спиш. Айде, бе, отивай да спиш. Легна да спи. Добре.
Сега е моят момент. Идвам тук. Грехи. Ето, скрих се. Тъй сега, трябва да изчакаме да се събуди. Уф. Знам, че видеото може да е малко скучно, защото отдавна не съм снимал на игри и отдавна не съм играл някакви различни игри от тая и като цяло никакви игри не съм играл в този канал, но да. Тъй сега. А пък това е лесен режим, все пак беше на нормал фили, какво да нали, за вас. Иначе за мен нямаше да е по-добре, обаче на вас ще е по-интересно сигурно, защото това е просто някакво... Няма смисъл, то се е лесно и... Не знам. Някой друг ще играем на по-големи трудности играта, но... сега ще снимам още едно видео на друга игра, но не знам дали ще го кача днес. Тъй, че... И това беше от играта и от мен. Ако искате още такива видеа, се абонирайте, оставете едно харесване, пишете коментар коя игра искате да играя по-различна от тая, защото наистина нямам никакви други идеи, нямам освен тая игра. Мистер Мит и Грани не съм много сигурен дали искам да играя, защото никога буквално не съм я минавал Грани, аз не съм голям фен. И Ice Cream, където това са някакви игри, вече където никой не ги играе. Да, сега нали, знам, че Ice Cream и Грани получават някакви много големи апдейти и знам, че и Вълнън и Мистер Мит ще получат още много големи апдейти, ама някак си това са много стари игри, не са интересни. Това са апдейтите, да, горе-долу са интересни, ама аз даже не играя на апдейтите, защото и Вълнън има някакви апдейти, където беше получил преди 3-4 години. Аз в момента изобщо не ги играх тия апдейти, аз минах по нормалните два края, както се на играта, тъй че просто няма смисъл да я продължавам да играя тази игра, докато не получи някакъв апдейт. Тъй че да, абонирайте се за още такива видеа и така.